Вече ти си. Така, да. Да, рек. О, сега продължаваш. Не се е просто. Виждам ли се добре? Да, вижда се. Вижда се всичко. Деси, какво става? Каква стана тя? То вече не знам дали има смисъл да си изпариш. Вече твърде много те ядосахме, това беше идеята. Общо взето. Да, затвори си очите. Ай, какво става, да? Какво става? Чакай да го видя. Опа! Да. И другото беше мечето, така че не можеш да се оплакваш. Добре. Ако искаш да ги мръднем. Ей, колко много подарък се получи, не? Нашите като ги видяха, викат им на бая, приятелки наши правиш. Специално ходих в Балми да ги опаковам на голямата им маса. Знаеш колко време сме? Никога не съм го правил. Смеето съм го направил това за 10 години навре. Като опаковане. Да. Силно няма да е в този клуб, повярвай. Като си нервите вече. Човек трябва да пина нещо, че това разопаковане. Направо поляни и гори, ако питаш мене. Огромно. Не. Града. Ужас. Ти ако знаеш още колко пъти предстои, няма си идея. Годините може да си ги използваш, аз не случайно съм си взел такива кутии. Чакай само да... Значи... Не. Да, ти си я разопаковай, аз просто да... Добре, ето, така ти ги оставам. Така... Най-накрая се прави така страшно. Не, знам, че обичаш бавно да го правиш. Точно за това. Знам колко бавно и тактично ги разопаковаш, за това реших да се издразнат, но доста бавно и тактично да разопаковаш. Това трябва да е края. Деси.